Напоследък доста често ми излиза видеото, в което показват как смятат 50 плюс 50 умножено по 2. Ако е сметнато с телефон, излиза 150, ако е сметнато с калкулатор, излиза 200. Но защо така се получава? Кой е верният отговор? Истината е, че това са две съвсем различни уравнения. При телефона смята това уравнение 50 плюс 50 умножено по 2, където първо се извършва действието умножение, след това събиране. Тоест това е равно 50 плюс 100 е равно 150. Докато калкулаторът не може да извършва толкова сложно действие и той всъщност извършва две действия. В началото смята 50 плюс 50, което е равно на 100, защото при натискането на бутона по се едно остава му дава тотал да изчисли това и след това извършва второто действие 100 умножено по 2, което е 200.